Здравейте, уважаеми сънародници, намираме се в село Ореш, община Свищов. Поводът за това днес да съм тук е поредният удар, който българската държава нанася на българското образование. Само преди няколко дни, на 29 май, Общинският съвет в Свищов взема решение да се закрие училището в село Ореш. Село Ореш е едно от големите български села, то е близо 1200 души, като в него имат деца, не много, разбира се, не толкова колкото на нас би не се искало, но все пак достатъчно, за да има училище. Все пак, тъй като тези деца не са толкова пък колкото е нужно според сегашния закон, който казва, че училище, което има по-малко от 60 деца, е неспособно да се издържа само и затова се закрива. Това е използвано от Общинския съвет в Свищов и по предложение на кмета на общината е взето решение училището да се закрие. Погледнете тази сграда зад мен. Сградата, както се вижда, е доста голяма. Това е училищният двор, в който в момента виждате, че тук са събрани и хората, които са се събрали за да протестират и да кажат ясно, че не искат училището да бъде закрито. Обаче искам да ви покажа още нещо друго, защото в интерес на истината, когато е взето това решение, никой не е питал местните хора. Знаете ли какво пише в решението, което е на Общинския съвет? Нещо, което ме потресе. Има много положителни аспекти от закриването на училището в Ореш. Положителните аспекти са на първо място, че ще се увеличи бройката на учениците в приемащото училище в Свищов. Много положително, разбира се, ама за приемащото училище. На второ място, забележете, децата ще могат да се интегрират успешно и да се социализират в градска среда. Това означава, че децата, които живеят на село, според мозъците в Общинския съвет в Свищов, са втора категория. Те не могат да се социализират, те не могат да се интегрират. Т.е. на село живеят втора категория граждани, втора категория българи. Аз, честно казано, по-обидно и по-гадно нещо не бях чел до сега. Обаче, Ореш не е просто едно от многото български села. Ореш е село, свързано с българската история. И искам да ви покажа тази паметна плоча. Забелязате ли какво пише на паметната плоча? Паметната плоча е в чест на Филип Станиславов, който е роден в село Ореш, автор е на първата българска печатна книга, първата новобългарска печатна книга, Багар през 1651 година. Епископ Филип Станиславов е един от авторите не просто на Багар, но той е един от създателите на така наречения католически предренесанс в България. В смисъл, това е началото на българското възраждане преди класическото българско възраждане. Уважаеми сънародници, тук на това място е имало просвета, имало училище през 17 век, по времето на турското робство, най-мракобесния, най-антинародния период в историята на българския народ. Сега, 2024 година, българското правителство взема решение да унищожи българското училище на едно от местата, където е започнало възраждането на България. Разбирате ли? Българското училище създаде българската държава. Сега българската държава убива българското училище. Само при няколко дена бях в едно селисренско село сред Семир. Там ми показаха една паметна плоча по случай 150 години от създаването на училището в Сръцемир. 1858 година е създадено. Сега обаче училището е закрито. Познайте от кого? Естествено от българската държава. Знаете ли какво ми каза един от старците, който дойде тогава, буквално се разплака като видя плочата? Каза, това училище беше създадено по турско, а беше унищожено по българско. Аз не знам какво повече да кажа. В понеделник отивам при министъра на образованието и ще искам от него да не изпълни решението на Общинския съвет, защото той може има правото да не го изпълни. Ще говоря с професор Цоков и ще го уведомя, че това решение е вредно. Сега в момента хората тук, които може още веднъж да ги видите, те в момента подготвят подписка, която подписка ще бъде внесена в понеделник в Народното събрание. Тоест не в Народното събрание, ще бъде внесена в Министерство на образованието, аз ще имам грижата. Тези хора тук не искат и няма да допуснат това да се случва. Обаче, на колко други места още? До кога? Уважаеми сънародници, имаме възможности, не трябва да я пропускаме сега. Имаме златен шанс на 9 юни да спрем унищожението не само на образованието, не само на отбраната, не само на социалната система, не само на здравеопазването, не само на индустрията, не само на земеделието, не само на всичко останало, което наричаме България. Имаме възможност да започнем възраждането на нашето отечество. Всичко зависи от вас. Аз съм направил своя избор. За да не се налага да тичаме след събитията, да не се налага да ходим и да гоним дивото, след като сме изтървали питомото. Просто трябва да излезем и да дадем властта в ръцете на възраждане.
Тогава, повярвайте ми, няма да има нито едно затворено училище. Няма да го допуснем това. Това сме го записали в нашата програма. Борим се и ще продължаваме да се борим. Защото училището в Оре ще го спасим. Но е крайно време вече да не водим битки на парче. Крайно време е да спечелим войната за бъдещето на България, за да живее България.